Вие сте с Тази сутрин и сега първата ни тема. Турист се изкъпа в езерото Безбог. Той е с ледников произход и попада в границите на национален парк Пирин. Планински водач успя да заснеме случката. Как обаче завършва тази история? Ще разговарям сега с автора на снимките, които виждате, Михаил Чечановски. Добро утро! Как попаднахте всъщност, на тази ситуация? На тази ситуация попадна, като вървях по един маршрут, който приключва на хижа Безбог. И докато вървях по пътеката, видях един господин, който се къпе в езерото. Нищо много нетипично за нашите планини, за жалост. Случва се редовно. Успяхте ли да поговорите с него, нещо да му кажете? Да, отидах при него да му направя забележка, да му кажа, че съм го снимал. И той беше изключително нагъл. Свали си боксерките пред един куп хора и деца, които седяха на брега на езерото, и ми каза да го снимам пак. Аз обаче, за жалост, с телефона не успях да направя втори снимки. Надявам се някои от хората, които са седяли там на брега на езерото, да са го заснели. За вас ясно ли е кой е този човек? Едва ли ви е казал името си? Така подозирам, че не сте стигнал до там. Нямам представа кой и как се казва. Надявам се някой път да го видя отново, когато съм за удоволствие в планината, а не по работа. Изненада ли ви, вие казахте нетипично, т.е. използвахте тази дума преди малко в началото на разговора, че всъщност по-скоро е типично нещо за нашите планини, но все пак да попадате постоянно на това, защо се случва? Имате ли обяснение? Ами за мен обяснението е липсата на планинарска култура на много голяма част от хората, които ходят в планините. Последните години планината стана доста популярна сред нашето население. Много хора започнаха да ходят в нея, но голяма част от тях, за жалост, нямат нужната планинарска култура да го правят по един целесъобразен начин. Следствие на което се увеличават и нарушенията на правилата, инцидентите в планината, и замърсяването, и всичко друго. Освен че направихте снимката, сте подал и сигнал, нали така? Какво? Не съм подал сигнал да се обада в националния парк, защото когато охраната не е там на място да санкционира този човек, ако аз им се обада по телефона времето, в което ще им отнеме те да дойдат на място и да го санкционират, е толкова голямо, че той отдавна ще си е тръгнал. Отидах да потърся охраната на обичайните места, които седи в района на езерото. След като не ги намерих там, отидах при лифтаджиите на лифта да ги попитам дали знаят къде е охраната. И те ми казаха как тя си е тръгнала преди половин час, 40 минути. Всъщност проверка е направена, но се е получило точно това, което сте и предполагал, че ще стане. Нека да чуем сега позицията на директора на Национален парк Пирин и да разберем повече за това, всъщност как би бил глобен в бъдеще един такъв човек, който се къпе в езерото, защото този не е бил глобен. Чуйте повече. Предупреждавам, че плуването и скачането във водните площи, уточнявам, във водните площи, не само в езерата, в Национален парк Пирин, е забранено. Парковата охрана, която е на терен, следи над спазването на режима и норма по принцип в защитената територия, но тя отговаря за над 250 такива езера. Така че разчитам много на съобразителността на хората. Да, това е забранена дейност. На всяко едно посещавано езеро има табло с наличните телефони и информация какво е разрешено в това езеро и какво не е. Да, от вас научих, че има такъв случай за плуване в Безбошко езеро. Назначил съм проверка. Те се свържеме с хората, които са били в района, за да дадат повече подробности и да може нарушителът да бъде установен и санкциониран. В събота и неделя парковата охрана е била на терена, но в момента точно на това място, разбира се, тя не е била там. Доколкото разбрах, били са на час и половина от мястото на Попово езеро, тъй като сме имали сигнал за незаконно палене на огън. В тези горещини тя, парковата охрана, е реагирала веднага на по голямото нарушение, което може да се случи, защото паленето на огън е много по-голямо и страшно нарушение, което
хората могат да причиняват, могат да извършват в такива защитени територии. Как ви се струват тези обяснения? Ами, тези обяснения ми се струват доста правилни. Поздрави към директора на парка, но аз дойдох от Попово езеро и там не видях нито палене на огън, нито охрана. А лифтаджиите ми казаха, че охраната си е тръгнала преди половин час, 40 минути. Тоест има някакви пропуски, очевидно, в охраната, така ли се оказва в крайна сметка? Според мен, да. Вие... Според мен, особено когато става дума за събота и неделя, когато е ясно, че планината ще бъде пълна с хора, в района на Безбог има две езера, които са изключително лесно посещаеми и където би могъл да има този проблем. Едното е Безбожкото езеро, другото е въпросното Попово езеро. Аз в този ден отидах до Попово езеро и се върнах обратно. И абсолютно никъде по пътеката, нито на самото Попово езеро, не видях хора от охраната на парка. Виждате, драги зрители, снимката. Не знам дали може да разпознаете човека. Доста трудно надалече той, но все пак, ако някой има допълнителни снимки, може, разбира се, да ни ги изпрати и на нас, за да продължим тази история. Благодаря ви за този разказ. Всъщност това, което успях да разбера, че от 100 до 500 лева е глобата, ако бъде установен изобщо някога този нарушител. А сега към